Войници, ще настъпим към вражеските окопи. Стигнем ли там, хребетът ще ни предпази от фланкиращите батареи. Напред! Значи свобода. Спирането! Значи смърт. Ако ще мрем, да мрем като герои. Без смърти няма. Без една не може. Ако се оплачете, напред! Ако се сколеваете, напред! Ако не знаете какво да правите, напред! Като ви свършат патроните, имате щик. Ако се щупи щика, имате ръце. Ако се късат ръцете, имате зъби. Бог и България ни зоват. Българи! Пред нас е Цариград! Бием ли? Турция ще падне! Това са племенци! Да ги изпреварим! Утре ще бъдем изцяло в ръцете на Бог. Иначе войната почти